Ама, вземете микрофона. Ще снима ли някой? Няма да си. Клип трябва да. Така не се вижда. Айде лентата и свърши. Тръгнахте рано дни, а къде сте ви? Вече сте там на почивка летна, а ние сме назад, че Ели е до туалетна. Мъжички ще се вълнували. Джоне вика, карайте по нас, а ние му рекохме голям прас. Чухме ви по радиото гласа и възрадвахме се на часа. Но заради накаля смеха не разбрахме името на града. Сготвихте ли вечерята, оправихте ли постелята? На басейна печете си до петата, а ние караме през полетата. За лагера на хръсани сме ние, Бог повече да ни се разкрие, на любовта му да се предадем и до него опасно близо да се заковем. Почивка Почивка, слънцепек и купоне на кюбек. Църпър в гората и ангелчета по тревата. Пролет, лято, есен, зима, на лагера сме повече от трима. Ако победим, ще има продължение 2 реда.